Da čekaš malo. Pa če ima kukata. Daj ja kiti. Še ima čaval kušoro. Ajde, gidi. Не, какво не? Всичкото то е ще е тук, а другото на ресторанта. Дали, къде ще е ресторанта? Е, тук в едно село. Близо? Ехо, близо. Чакай да дам ли обувки, че не чепи да ти, да? Батко, ти ако имаш нещо, лякито фарли, обаче ще го вземе.